Този ме заколи. На себе? Не виждам. Бе, как ме стреля? Аз го стрелям, той не умира, а той като ме оцели, аз умирам веднага. Ох, моите са много слаби. Нищо не правят. Ох, чакай, че тук ми изкара къла толкова. Не ми подскача. Ти умря ли вече няколко пъти? Ами аз съм 12-4. Май съм... Виждам. 6 пъти не е толкова зле. Това не е зле. Аз... Ама първите 2 пъти не знаех какво правя. В смисъл не си знаех копче. Не е честно, това как да ме изчака. Хайде бе, пич, какво седиш тук? Толкова седнал вече и чака. Очака. Не да го трепат. Ей, там ба един. Ей, си да го намръсна. Тук леки хора скачат, неадекватни. Им чувства, че сам лайнки от моята. Тя се е клонирала 10 пъти да се сипи. Ау! Както и да е. Нищо няма такова бе. Любо, женски герой в тази игра. Тук имаше един и ми е изчезнал. Ако като излезат новите оръжия, те дето дават бонус точки и може да си ги взимаш с F или с G, май с G. Изобщо нищо не може да взема. И идеята е, че ще прероди на ново място. Извиняй. И ще прероди на ново място. Ох, де, Любо! Стига си ме убивал! Моите са много прости, човек. Аз съм аз! Бяха ли за това? Не. Сори. Имах един патрон и ти ме гонеше. И реших да те пробвам. Ох, аз да съм никаква Харли Куин, те ме разсипаха, трябва да се прекръста на само аз. Това беше силно. Това беше много силно. Бре, как така стреляме ти изчез? Значи това беше толкова силно, че сега ще запазя клипчето.